да ми обучай. Я като палка ти пуснаха. Чисто се качва в поголата. Ей, ти не заспираш да те снимам, бе. Дрепчо. Не, ево в него дигни. Не може, че Ципчо ни дава. Да, много да я захапна. Къде да писаха от нас? Те снимай те. Ми снимам на този като. Айде, пускай го. Горкото куче. Горкото куче. Разбираш, аз гледам да Не гледа, обаче Анито как му се кефи, гледай. Няма да си вземе някакво. Айде, баба ти да ма питаха. Ще го дам. Аз съм шоколад. Куче, спи се. Спи се. Имам много голяма, аз прямо. Ани, то си има име. Рик се казва. Мацеги, ще му търсиш приятелка, която да е. Аз съм намерил на 9 месеца във Варна. Да, на Войчо един. Познат има Чакай, кока. Варна ли ще го ходиш да... В едното... Хората за едното такова, ако знаеш И какво суши. прави. Ти няма да я И намара. суши пие да я. А? И суши пие вода. Ушите му са във вода. Ей, пи, то толкова сберане. О, как го изтиснал! Не бе! О, Риче, чисто така побъркаха. Сега не са алкохолици оттатък, кабиничка, само ракийка ще ти дадат. Да не го напият и него. Не я го дигни. Мелин беше много смешен, като разправя за първото куче след рождение, му дете имало нещо на кучето, вика друг път, си тишата и по масата и си обира очини. О, Огняното беше салама в ракията и Дай. го даш. Каза, Пи те салама. каза, че бил. Да, за да види тази Ама сега. жи огня сега. Огняно беше. Може и да е дигни го, Ти погледни към мене. Вижи зелен. Да. И вода. Ма към мен гледай, бе. Зелен. Дръж го. О, как го стана? Дигай го Виж, сега. то стои. И що да прави тя го? Айде, пускай го, айде, пускай го, че... Чичо, Дръж. Гледай към мене сега. А, то наистина имало куче. Рикче, Амналята малко. си моето кафе ти излее през Това си носа. играе. Това си играе така. О, мерак да пия кафе тук. Кучето му излее през носа. Ай, то си играе, виж, си играе. Макар че гледай да си почува. Нищо му няма вече. Рикче, ела при мен, моето дете. Ела, Рикче, ела при мен. Ела при мен, те побърка. На Венелен стана жал горкия. Милото кученце. Но тук на масичката ли няма да може? Айде, о, Циги, ако обичаш не на Мамо, както тук сърченцето и хапват са пуганки. Хайде да ти дам едничка, айде. Не ще. Айде, бъде тук долу, тогава се писе такова. Те си тук снимки клипчета да ми ги пратите, нали? Много професионално трябва да стане обмена на кучето.